Ето тук съм отраснал. Десетката. Гео Милев. Отзад направихме, там направихме първото игрище. После ни го счупиха, като сложиха гаражите и ние направихме игрище от другата страна на десетката. Играехме и на игрището там, където е 17-ката. Скачахме тук от втория етаж. А на задния блок на 15-ката играехме на фунийки. Това, което искаме наистина да има един хубав парк в тази част на Видин, в този комплекс и да има една хубава модерна спортна площадка за футбол и баскетбол, на която децата от този квартал да могат да играят. Както разбрахме, има много деца и по-големи и по-малки и те заслужават една хубава спортна площадка. Но и детската площадка покрай блоковете трябва да бъде оборудвана както е необходимо и да има пейки. Както разбрахме, искат пейки. Осветление и пейки. Нашия приоритет е тези проблеми да бъдат отстранени. Не само за този квартал, за всички квартали. И това, което искаме, 4 години да работим, а не една, последната. И то да имитираме работа. Вие чухте хората какво казаха. На детската площадка няма пейки достатъчно за майките и за възрастните хора. Да. Децата тичат и нямат спирачки и колите са опасни. Това трябва да се погрижим да не е така. Не знам дали видяхте желязото на детската площадка, как стърчеше. Купуването и продаването на гласове е престъпление.